Такова смазващо превъзходство, каквото Аржентина причини на Англия през втората част на второто полувреме, не се сещам от кога не бях виждал, камо ли на световно първенство. Сега бях по принцип за Англия, тъй като Аржентина много ги бутат и на предното световно и сега. Но според мен нещото, което най-много ги бута е въздесъщия Лионел Меси с гениалността си в футболната игра. Човек е на 39 години, играе в Майами с розови тениски и идва тук срещу прехвалените звезди на таблоида Сън. Минава между 4-5 човека, не могат да го спрат и с две решаващи асистенции решава мача в най-важния момент и това се случва за пореден път на това световно. Какво ли ще правят гаучосите, когато той се оттегли от футбола? Според мен ще слязат на нивото на Колумбия и Бразилия. Но това е една друга тема. Как може 30 минути да не можеш да щупиш флоа на убийственото превъзходство на Аржентина? Как може да не прекъснеш този поток на игра, в който Аржентина диктува 30 минути, а ти си като опълченец и само по чудо по-рано не паднаха головете за Аржентина. Тухел изпрати Англия to hell. Те трябваше да отпаднат още срещу Конго, по принцип. Явно закономерността, че световната купа се печели от отбор, чието треньор е от същата националност, ще се запази, тъй като на финала са Испания с треньор испанец и Аржентина с треньор аржентинец. Явно изключително важен фактор е треньора да познава народопсихологията на играчите си. Но да се върнем на флоа, защото това е нещото, което ме накара да направя цялото това видео. Не може 30 минути да не успееш по някакъв начин, макар и за малко, да прекъснеш потока на тоталната доминация на опонента ти. Не може да изкараш пред дъгата на наказателното поле топката. Хари Кейн го преследва двама аржентинци в наказателното на Англия. Той трябваше да чисти в тъч. Не може да имаш две греди и две невероятни спасявания в рамките на няколко минути. По принцип, това, което правят треньорите е с ниско вибрационни антифутбол методи да чупят потока на игра. Груба игра, симулации, изнервяне, провокиране на противника. Съвсем не толерирам това за прекъсване на потока. В волейбола има технически прекъсвания, в футбола няма. И тези технически прекъсвания тогава повлияват най-вече на това, че един отбор има противовес, всичко му се получава, а другия не има в момента мал шанс. И когато стане едно такова прекъсване, нещата се променят. Не толкова от това какви насоки е дал треньора. Ако искаш да промениш хода на играта и искаш да го направиш в името на футбола, не чрез паркиране на автобуси и някакви грозни номера, е необходимо да идваш с една висока вибрация отгоре, да си неутрален към това, което се случва в момента, да не реагираш и да направиш противодействие не директно срещу вълната, която те залива, ами спрямо личностите ти умения и конкретната ситуация. Това е висш пилотаж. Ако си треньор и нямаш представа за какво говоря, колкото и да тактически да си подготвен, колкото и да пишеш схеми, колкото от друга страна да си мъжкар и да ги надъхваш супер много
И в двата случая нито на мускули може да се пребори срещу тая приливна енергийна вълна, нито интелектуално може да се пребори срещу нея. Така че, ако не знаеш за какво говоря, дръсни ми.